Актрисата Синтия Никсън, известна като Миранда от сериала «Секса и града», ще се кандидатира за губернатор на щата Нью-Йорк. Никсън ще бъде издигната от Демократическата партия, като по този начин ще се изправи срещу сегашния губернатор Андрю Куомо. В изявление от щаба на Синтия Никсън се посочва, че приоритети за актрисата ще бъдат здравеопазването, инфраструктурата и наказателната система на щата. От доста време насам в светските среди се шушукаше, че активистката Никсън има подобни амбиции. От много години тя е едно от емблематичните лица в голямата ябълка, борещи се за правата на хомосексуалистите и либералните възгледи. Ако Андрю Куомо успее да се справи с сериозната конкуренция на Синтия Никсън, това ще бъде негов трети мандат като губернатор.